Миналия път започнахме с поредицата Петте стълба на реформацията, с послание за първия стълб. Кой беше той? Словото. Само писанието или сола скриптура. И какво казахме за писанието? Помните ли? Библията е единствения стандарт за вяра. Да. Писана е от очевидци, точно така. Затова е исторически достоверна. Тя е като единствен стандарт и най-висшия авторитет, не така, на нашата вяра. Откъде идва Библията? Боговдъхновена. Идва директно от Бога. И Бог е вложил в мислите, в сърцата на човеци да напишат Неговото Слово, пречупено през, разбира се, тяхната индивидуалност. Какво беше отношението на Исус към Божието Слово? Приемаше ли го Той? Да. Покоряваше ли му се? Да. Той е Словото и Той се покоряваше на Отца, затова се покоряваше и на Писанието, защото Писанието е Боговдъхновено и Той е безгрешно. И днес продължаваме с втория стълб на реформацията – само вяра. Само вяра. Тоест, спасението е възможно само чрез вяра. На латински – sola fide. Нека да се помолим. Святи Господи, отново идваме при Тебе днес и Ти благодарим за тази възможност да се учим от Словото Ти. Нека то не просто ни информира, но да ни трансформира. Не просто да ни дава знание, но да ни помага да се променяме според това знание, за да бъдем наистина съобразни Твоята воля. Да бъдем по-добри свидетели за Тебе в света, в който живеем, в който си ни изпратил. Молим се в името на Отца, на Сина и на Святия Дух. Амин. Принципа само вяра или стълба само вяра, sola fide, ни довежда до същността на диспута между католици и протестанти. А може да кажем до същността на диспута между православни и протестанти. И тази доктрина е толкова важна, че Лутер я нарича доктрина, чрез която една църква или стои, или пада. Както казва християнския богослов и писател Джеймс Пакър, църква, която не приема оправданието чрез вяра, едва ли може да се нарече църква. Римляни 1 глава 17 стих е централният, може би, в днешното послание. И там се казва, защото в него, в писанието, в благовестието, се открива правдата, която е от Бога, чрез вяра към вяра. Както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Какво означава това? Праведният чрез вяра ще живее. Това означава, че целият ни живот, целият ни християнски живот е живот на вяра. Ти влизаш във взаимоотношения с Христос чрез вяра и след това продължаваш чрез вяра по пътя към вечността. Докато проповядвал върху посланието към римляните, Мартин Лутер стигнал до този стих и накрая разбрал, че онова, което търсил праведността, не може да бъде постигнато чрез външни прояви на набожност или вътрешни дисциплини на душата. Онова, от което той се нуждаел, Бог вече го е дал и то е достъпно само чрез вяра. Sola fide. В него се открива правдата. Да получиш праведност означава да си оправдан. Но какво точно значи да съм оправдан? Думата оправдавам означава декларирам някого за праведен. Обявявам, че някой е праведен. И тази дума, този термин е взет от съдебната практика. С приближаване на края на процес, на съдебно дело, след като съдята е изслушал всички свидетели, най-накрая той трябва да се произнесе, да произнесе присъдата си. Да оправдае човек означава той да не е виновен вече пред закона. Когато ти повярваш в Исус Христос като Спасител, Бог те обявява за невинен от грях. И тази присъда е изцяло Божие дело, въз основа на смъртта на Исус на кръста, която се получава чрез вяра.
Нищо от това, което си правил, което правиш или което някога ще направиш, не може да допринесе за твоето спасение. Бог действа от името на грешника, виновният грешник сега е обявен за праведен в Божиите очи. Гледали ли сте филма Jump Cut? Това е един нов български късометражен филм, който сега върви в фестивала Златната роза. В този филм главният герой открива лентата на своя живот и започва да я гледа и установява с ужас, че в неговия живот има много нелицеприятни и направо ужасни моменти. Той вижда сцени, в които той се бие с своя приятел, вижда се как удря шамар на своята бъдеща съпруга, вижда се как се кара с баща си и тогава той решава, ще изреже всички тези моменти от своя живот. Взема ножица и започва да реже всички тези моменти и да снажда лентата. Да реже и да снажда. Не е ли това, което много хора се опитват да правят в своя живот? Много хора си мислят, че сами могат да изрежат греха от живота си и да се представят пред другите и пред Бога съвършени. Но не. Ти не можеш да изрежеш греха от своя живот. Но ако повярваш в Исус Христос, тогава няма нужда да режеш греха, защото в Неговите рани ти си изцелен, в Неговата смърт ти си оправдан. Доктрината, че сме спасени само чрез вяра, променя живота на Мартин Лутер. Той пише: силно купнеех да разбера Павловото послание към римляните, но на пътя ми се изправяше този израз «правдата на Бога». Аз се разбирах в смисъл, че Бог е праведен и се отнася справедливо към нас, като наказва неправедните. И макар и да бях безупречен монах, аз стоях пред Бога като грешник с огризения на съвестта и нямах увереност, че моите заслуги ще отложат гнева на Бога. Затова аз не обичах този справедлив и гневен Бог, но по-скоро го мразех и мърморех срещу Него. Но въпреки всичко, се бях хванал здраво за Павел и имах силно желание да разбера какво има предвид. Ден и нощ размишлявах, докато не видях връзката между Божията правда и твърдението «Праведният ще живее чрез вяра». Тогава разбрах, че Божията правда е правда, чрез която Бог в милостта си ни оправдава чрез вяра по благодат. На часа се почувствах новороден и сякаш бях влязъл през разтворените райски двери. Цялото писание доби ново значение. Докато преди израза Божията правда ме изпълваше с омраза, сега той стана неизразимо сладък, разкривайки Божията любов. Този пасаж на Павел стана за мен райски двери. Доктрината, че сме оправдани чрез вяра, е централна за християните. Ако не я разбираш, не можеш да кажеш, че разбираш благата вест. Лутер я нарече краъгълния камък на християнството. Тя отговаря на въпроса, как може човек да бъде праведен пред Бога. Сега, нека да прочетем два пасажа от Библията. Може ли някой да прочете Йоан 3:36, Йоан 3 глава 36 стих? Може ли някой да го намери? А след това друг да прочете Римляни 10 глава 9 и 10 стих. Римляни 10, 9 и 10 стих. Първо Йоан 3 глава 36 стих. Кой готов, Ради? Който вярва в Сина, има вечен живот, а който не слуша Сина, няма да види живот, и Божия гняв остава в него. Добре, и Римляни 10 глава, 9 и 10 стих, мили. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце се вярва за оправдание и със уста се прави изповед за спасение. Амин. Ако повярваш, ще се спасиш. Не се казва, ако направиш нещо, ако вършиш добри дела, ако даваш милостиня, ако запариш свещ пред иконата на Богородица, ако построиш параклис, ще се спасиш. Добрите дела са нещо, което всеки от нас трябва да върши, за да потвърди искреността на вярата си, но те не са изискване за спасение. Както казва Павел, ние сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим.
Ние трябва да вършим добри дела като потвърждение на нашата вяра, но добрите дела сами по себе си не са изискване за спасение. Защо добрите дела не могат да ни спасят? Първо, добрите дела не могат да отменят твоя грях. Те не могат да заличат нашите грехове. Вярно е по-скоро обратното, че грехът ти съсипва добрите ти дела. Представи си, че си поканил гост вкъщи и правиш бъркани яйца за обяд. Започваш да готвиш и гостът ти усеща някаква неприятна миризма, която идва от кухнята. Той пита: защо мирише толкова лошо? Ти казваш: а, нищо, едно от яйцата беше развалено. Но не се тревожи, аз го разбърках и добавих още добри яйца. Те ще убият лошата миризма и лошия вкус. Смяташ ли, че гостът ти ще яде от обяда? Няма да се докосне до тези яйца. И пари да му даваш, пак няма да яде. Защо? Защото добрите неща не отменят развалените. Обратно, развалените съсипват добрите. Същото е вярно и за духовната област. Не можеш да си толкова добър, че да заличиш отвратителния ефект от собствените си грехове. Каквото и да правиш, все ще смърди. Живота ти ще смърди. На първо място, добрите дела не отменят греховете. На второ място, добрите дела не могат да те спасят, защото Бог изисква абсолютно съвършенство. Яков, 2 глава, 10 стих казва: защото който опази целия закон, а се греши в едно нещо, какво става? Бива виновен във всичко и за всичко. Библията казва, че е достатъчен един грях, за да отидеш в ада. Замислил ли си се за това? Нека предположим, че ти си правил само 3 гряха на ден. Това е невъзможно за повечето от нас, защото обикновено ние извършваме много повече от 3 гряха на ден. Но нека предположим, че ти си много добър човек и извършваш само 3 гряха на ден. 3 гряха на ден прави повече от 1000 на година. Ако живееш 70 години, към края на живота си ти ще си извършил 70 000 гряха. Сега нека да предположим, че тези грехове са глоби за превишена скорост. Ако те спре някой полицай, нека си представим, че този полицай е много честен, много строг, много морален. Да предположим, че има такива полицаи. Аз вярвам, че има. И този полицай те спре за нарушение и открие, че ти си карал с превишена скорост 70 000 пъти. Какво ще направи с тебе? Ще вземе книжката, ще вземат колата и ще вкара направо в затвора. 70 000 нарушения. Защо мислиш, че Бог ще се държи с тебе по различен начин тогава? Освен това, ти никога не можеш да си сигурен, че си направил достатъчно добри дела, за да се спасиш. Затова повечето религиозни хора не са сигурни в своето спасение. Те искрено вярват, че ако са добри, Бог ще ги заведе в рая, но, както вече видяхме, колкото и добри дела да вършиш, те не могат да заличат греховете ти. И накрая, добрите дела не само не могат да заличат греховете ти, добрите дела не са достатъчни, защото Бог изисква съвършенство от тебе. Накрая, добрите дела не спасяват, защото ако те спасяваха, тогава нямаше да има нужда Исус да идва и да умира за теб. Защо Исус умря на кръста, ако някак си можем да се спасим без Него? Когато отидем на небето, никой няма да може да каже: ей, Исусе, ти и аз, ние се справихме доста добре, не мислиш ли? Ти умря на кръста, а пък аз свършах добри дела. Ей, голяма комбина сме. Никой не може да каже това на Исус, защото никой не може да допринесе за спасението си с добри дела. На кръста Исус каза: свърши се, цената е платена. Ние не можем да добавим нищо. Другите религии казват: направи и ще се спасиш. Исус казва: направено е, повярвай и ще се спасиш. Иска се само вяра. Сола фиде. Нека кажа още нещо. Когато хората днес говорят за вяра,
Те обикновено имат предвид ирационално посвещение на нещо, въпреки доказателствата в противното. Например, ако любимият ти футболен отбор продължава да губи среща след среща, ти отиваш и казваш на твоите приятели: аз вярвам в моя отбор. Това е ирационална вяра. Или да вярваш в еволюцията, въпреки доказателствата в Божието сътворение. Това не е вяра, това е бягство от истината. Това е ирационално поведение. Така че ние не говорим за този вид вяра, който хората имат предвид днес. Също ние можем да вярваме, че нещо е истина, без да имаме лично посвещение на него, на тази истина. Например, аз вярвам, че 6 по 4 прави 24, но не съм посветен на тази истина. Не съм организирал някаква конференция, за да докажа, че 6 по 4 е 24. Не смятам, че тя е толкова важна за живота на моите приятели, на моята общност, че да се посветя на тази истина. Много хора вярват в фактите на благовестието, но не са посветени на тях. Само вярват в тях като факти, които не ги засягат. Но това не е също спасителна вяра. Да повярваш в Исус означава не само да познаваш фактите на благовестието и не само да ги приемаш за истини, след като си ги познал веднъж. Спасителна вяра имаш тогава, когато решиш, че се доверяваш само на Исус за твоето спасение. Това означава да имаш лични взаимоотношения с Исус. Новозаветната вяра не е просто интелектуално съгласие, но включва лично доверие. Думата доверие, може би тук, е много подходяща. По-подходяща, колкото думата вяра. Първо, ти трябва да си убеден, че си грешник и че се нуждаеш от спасение. Второ, да приемеш, че само Христос е платил цената за твоя грях и те предлага спасение. А това става, когато вземеш съзнателно решение да се довериш на Христос като твой спасител. Така че ние се оправдаваме само чрез вяра. Нашето оправдание се основава на 4 неща. То се основава на Божията благодат, основава се на кръвта на Исус, както се казва в Римляни 5 глава, оправдахме се чрез Неговата кръв. После, нашето спасение не е чрез дела. В Римляни 4 глава 5 стих се казва: на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава нечестивия, неговата вяра му се вменява за правда. Неговата вяра му се вменява не чрез дела. И най-накрая спасението е само чрез вяра. Римляни 3:28. И така, ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра, без делата на закона. До тук казахме, че оправданието е, когато Бог декларира, че си праведен. Това става чрез вяра, не чрез дела, защото добрите дела не отменят греховете ни. Това става чрез вяра, защото иначе Бог би изисквал съвършенство от тебе. Ти не можеш да му го дадеш и накрая има нужда от вяра, не от дела, защото иначе Исус нямаше нужда да идва и нямаше да дойде тук, ако ние можеше да се спасим по друг начин. Казахме също, че вярата не е ирационално посвещение на нещо, че изисква лично посвещение, лично решение да се доверим на Исус за нашето спасение. И когато ти го направиш, тогава Бог те оправдава и ти си простен. Но това повдига въпроса: едно и също нещо ли са оправданието и прощението, оправданието и прошката? Понякога хората смятат, че оправданието и прошката са едно и също нещо. Но те не са. Вярно е, че те се случват по едно и също време и че не може да имаме оправдание без прошка и не може да имаме прошка без оправдание. Но те не са едно и също нещо. Прошката е изваждането на греха от твоето досие. А опрощението е добавянето на праведност към твоето досие. Прошката е изваждането на греха от твоето досие, а прощението е добавяне на праведност към твоето досие. Ако ти си невярващ и Бог ти даде бележник, в който той започне да пише на теб оценки, оценки за всичко, което правиш в живота си, как ще изглежда този бележник? Ще бъде покрит отгоре до долу с двойки за всичките ти грехове. Бог дава
на теб и на мен, на всички нас оценка слаб. Ти се проваряш на всеки тест. Но когато повярваш в Исус Христос, твоята оценка слаб е изтрита и греховете ти изчезват. Но тогава, каква оценка ще ти даде Бог? Тройка ли? Задоволителен? Или може би четворка? Добър? Но недостатъчно добър? Не. В момента, в който той ти прости, тогава твоята голяма двойка е изтрита. Това е прощата. Той изтрива твоята голяма двойка и Бог ти дава оценка отличен. Това е оправданието. Ти получаваш оценката, която Исус е заслужил. Всъщност Исус е този, който е получил отличие, отлична оценка на кръста. И защо получаваш тази оценка? Отново заради Исус. Не заради себе си. Ти не получаваш, защото си много добър. Ако ти беше оставил да се справиш сам, ти щеше да се провалиш. Ти получаваш отличен, защото си съединен с Него. Съединен си с Христос. Както пише в Галатяни 2 глава 20 стих. Сраснах се с Христос и сега не аз живея, но Христос живее в мене. И живота, който живее сега с вярата, живее с вярата, която е в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Аз съм сраснат, аз съм идентифициран с Него, аз съм единен, съединен с Христос. Затова Неговата оценка отличен е и моя оценка отличен. Божията праведност е станала твоя праведност. Ти си напълно простен и оправдан. Римляни 8 глава 33 и 34 стих казва: кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ме обвини? Враговете ми ли? Не, Бог ме оправдал. Приятелите ми ли? Не, Бог ме оправда. Демоните ли ще ме обвинят? Не, не могат да го направят. Аз съм оправдан. Сатана ли ще ме обвини? Той няма власт над мен. Аз съм Христов, аз съм оправдан. Исус ли ще ме обвини? Разбира се, че не. Та Той умря и възкръсна за мен. Греховете ми ли ще ме обвиняват? Какви грехове? Та те вече са заличени. Те не съществуват. Той не ги вижда. Започнах нечисто моя живот. Всичко стана ново. Съвестта ли е тази, която ще ме осъди? Може и тук на земята да се чувствам така. Но в досието ми на небето пише нещо друго. Там пише, че аз имам чисто досие. Аз съм простен и оправдан. Аз съм правилен в очите на Бога чрез вяра в Исус Христос. Аз може и да се съмнявам, но Бог не се съмнява. Слава на Бога! Аз съм простен и оправдан. Един свещеник бил съгрешил много и макар че изповядал греха си, не се чувствал простен. Една жена от църквата винаги му казвала: Господ ми каза, Господ ми каза. Бог е говорил много често. И не че свещеника ни вярвал, защото тя обикновено била права, но тя наистина му лазала по нервите. Един ден той казал: ако Бог ти говори, тогава попитай го какво съм правил, какво съм направил преди много години. И след няколко дни тя дошла при него, е казал той: какво стана, попита ли Бог? Тя казала: да. И какво ти каза? Попитал свещеника. Каза, че не си спомня, отговорила жената. Бог всъщност не може да забрави, защото Той знае всичко. Той помни всичко. Бог не страда от амнезия, както си мислят някои, но Той не помни в смисъл, че Той вече не счита нашите грехове за съществуващи. За Него те са вече заличени. Ние сме оправдани. И ти няма защо да чувстваш постоянна вина, след като си се покаял. Покаял ли си се за нещо? Ти си освободен, ти си простен. Ти си свободен от този грях. Но това не означава пък, че можеш да продължаваш да грешиш. Това не е истинско покаяние. Един мъж изгубил портфейла си.
и няколко дни по-късно получил писмо. Господине, аз намерих портфела ви. Чувствам се толкова виновен, че връщам част от парите ви. Ако вината продължи да ме преследва, ще изпратя още малко пари. Благодаря на Бога, Христос дойде не за здравите, а за болните, не за святите, а за грешните, за крадците, за лъжците, за убийците, изнасилвачите, идолопоклонниците, егоистите, пияниците, зависимите, за лицемерите, за всеки един от нас, защото ние сме всичко това. Всичко, което аз не съм, Той е. Всичко, което съм и което не трябва да бъда, Той прощава завинаги. Той заличава завинаги. Аз съм спасен чрез вяра. Сола фиде. Къде щеше да бъдеш ти, ако не беше Христос? Ако Бог не прощаваше твоите грехове, ако Той не прощаваше грешниците? Вероятно, ти и аз щяхме да бъдем там, където беше Мартин Лутер, преди да осъзнаеше какво означава Божията правда, лазейки там на колене, горещо молейки се на Бога, превид под тежкия товар на греха. Реформацията ни казва точно това, че Бог оправдава грешниците. Нека ти задам въпроса директно. Къде си ти днес по отношение на Бога? Простен ли е твоя грях? Или животът е една бъркотия? Бил ли си оправдан само чрез вяра? В един християнски химн се казва, че всичко, което Бог иска, е да чувстваш нуждата си от Него. Помисли за това. Единственото изискване е да признаеш нуждата си от Бога. Нуждаеш ли се от Бог? Ако отговорът е да, тогава ела при Исус и откриеш, че Той ще те приеме такъв, какъвто си. Сола фиде е доктрината, на която една църква стои или пада. По същия начин, сола фиде е истината, на която ние стоим или падаме. Приемаш ли тази истина? Ако заставаш върху тази истина, тогава ти можеш да имаш увереност в своето спасение. Ти си оправдан. Ти си спасен. Ако заставаш върху нещо друго, освен Исус, тогава ти не стоиш твърдо в спасението си. Но ако се довериш на Исус, тогава ти заставаш с цялото си същество, стъпваш на тази твърда увереност и каквото и да става около тебе и целият свят дори да се разпада, ти стоиш твърдо и си уверен в своето спасение. Уверен си, че си оправдан чрез вяра. Нека да се помолим.